Добър ден, казвам се Георги Танев и съм ICO специалист. В днешния урок ще ви покажа как можете да работите с Search Bar, който ако правите много търсения в Google, в други страници, които имат търсачки, може да ви улесни живота и да ви спести доста време и да увеличи продуктивността. Линк към Search Bar ще намерите под видеото към този урок, както и в документът, който съдържа всичките линкове към Google Chrome туториали и други инструменти, както и интернет сайтове. Можете да го намерите по бързата процедура тук в менюто в ляво на интернет документа, като натиснете на Search Bar. Веднага преминавам към самият инструмент. Намира се в Chrome Store за Google плагини. Добавяте си го към Chrome. Изглежда по този начин. И директно може да го почнем да го ползваме. Стандартната настройка е да се отваря с натискането на F4, само че нещо не се отваря. Така. Представлява ето това нещо като настройки. Сега да видя дали ще ми се. Я да видя как съм го настроил. Да, с F4, Basic Settings F4. Много странно. Добре, ето, с пренатискане на бутона F4 ви се отваря, иначе има иконка някъде тук горе, ето това с лупичката. При натискане на лупичката се показва съответно полето, в което можете да търсите примерно How to become a model. И при натискане на Enter стандартната настройка да ви намери този резултат в Google. Аз съм ви приготвил един SEO link, който съм отворил за нещастие. Я да видим в настройките. Това е плагинът. Има доста подробна документация как се използва. Ще ви покажа това, за което аз съм го ползвал. Когато отидете на Custom Searches и натиснете тук на стандартната прозорец, който ви се отваря на Show Advanced Options, ви се отварят допълнителните настройки, като имате търсене в Google, YouTube, Wikipedia, Wolf, Palm и така нататък. Аз съм добавил Pixabay и Google страници между 10 и 20 резултат. Директно мога да ви демонстрирам. С F4 тук не става, тъй като бяхме на страницата с плагина, но примерно How to Became a Model в YouTube, когато натиснете иконката, която е за YouTube, директно ви изкарва. Само ще го затворя. Директно ви изкарва резултат в YouTube, който е за How to Became a Model. Тоест, вместо всеки път да влизате в YouTube и да търсите, директно, когато посетите някоя интернет страница, може да натиснете F4 и да потърсите How to make an airplane. И, натискайки на YouTube, съответно да ви направи търсене, което е в YouTube. Търсенията са настроени да се отварят в същия прозорец, но могат да се направят да се отварят в нов прозорец, както и в Incognito Mode. По същия начин можете да търсите в Wikipedia. И ви прави директно търсене с резултатите от Wikipedia. Аз съм добавил Pixabay, например, където ако напиша Airplane. И натисна на Search, директно ще ми... това е друго. Така. Я да видя. Pixabay. Google.com
F4. Така, ето тук всъщност съм качил иконката на Pixabay. И на притискане на иконката ми прави автоматично търсене в Pixabay за снимки. Тоест, можете да си направите бързо търсене за всякакви снимки, каквито ви трябват за блога или интернет магазина, в сайт, който съответно всички снимки са безплатни за ползване. Малко подробности. Това е Pixabay сайта. Тук се вкарва интернет адресът. Тук с процент yes всъщност се поставя думата или фразата, която искате да търсите. Тоест, когато правите къстъм интернет адрес, при който да търсите, т.е. правите си лична настройка, както аз съм направил на Pixabay Photos. Веднага ще ви покажа как става. Просто при линкът, който отваря на Airplane или на Docs, да кажем. Тук го е дал с доста допълнителни неща, които няма да ползвам. Можете да изтриете ето тази част и да тествате. Не стана. Cars. Добре, в момента, т.е. при търсване на главната страница на Pixabay, както го направихме, т.е. от тук, и предполагам всяка една друга търсачка, която бихте използвали, натискате на Search и търсената дума ви излиза веднага след Photos, Q, въпросително Q равно на Cars. Т.е. хващайки ето този адрес и пускайки го в search бара ето тук, където аз вече съм поставил, пак ще го пейсна, и след него слагайки процент yes. Процент yes автоматично въвежда думата, която вие сте въвели като фраза за търсене. И тук вече може да си аплоднете картинка. Аз съм направил малък скриншот на картинката и съм го запазил на компютър си, съответно тук от Upload можете да плоднете иконката, която аз съм поставил, ето тези за Pixabay, като надписът, който излиза от, се появява от тук, всъщност се появява от ето тази част на Description, докато това показва homepage на интернет страницата си. По този начин може да правите бързи търсения за музика, снимки, видео в YouTube и всеки един друг сайт, свързан с търсачка, който ползвате. И това ви се налага да го правите редовно и доста често, съответно може да ви спести доста време и работа. Друго custom search в google.com. Какво означава това? Можете да си направите, например, да ви показва резултатите само от втора страница, т.е. 10 резултата от втора страница. Аз тук съм направил едно подобно търсене. Само да направим една демонстрация с how to became a pilot и кликайки да видим къде се направя. Ето тук ви показвам Google 11.20. Използвам съм иконка на някой друг search engine. Ви отваря директно page 2 от всички останали страници. Другият плагин ги намалира, но слизайки додолу наистина виждаме, че се намираме на втора страница. Като настройката е много сходна, след search Q равно на фразата имате end и да се старт, т.е. да започне от 10-ти резултат, като end, предполагам, че без някакво ограничение на резултатите. Аз съм си настроил самият Google да показва по 10 страници на резултат на страница. Т.е. по 10 резултата на страница от settings. Можете да го направите и вие от тук. Settings Google. 10, 20 и повече страници. Ще ви направя още едно тестово търсене. Примерно пак по How to Became a Pilot. За да видите как излиза наистина в Google. Тук има доста други
неща, които аз вече съм премахнал, но това показва как може да си направите тестово търсене. Вече съм забрал как съм направил къстъм адреса, но е на същият принцип. Ето тук, след като имате това като адрес, ви е достатъчно за да си направите къстъм сърч към сърч бара. И всичко става с тестове, т.е. намерите ли един път как да си поставите думата с процент yes в URL адреса, който ви казвате веднага търсене, можете да си настроите по-специфично търсене към много от search engine-ите и това да спести доста време. Надявам се, съм ви бил полезен. Ако имате въпроси, питайте, с радост ще отговоря. До следващия път. До виждане.